Олимпийските игри през по-миналия век. Това, което виждаме, състезанието, което се провежда, е система скит. Това е кръговата или олимпийската стрелба. Всеки, който поне веднъж е идвал на стрелбището, знае, стреля се от 8 позиции с различни видове, различни по брой панички от всяка позиция. Като последната 8 позиция е така наречения царски изстрел, дано да сте успяли да заснемете. Това са може би най-ефектните удари, където на моменти паничката се изпарява, става просто на прах. Много сме радостни, че в днескашното състезание между тези стрелци се намира и един от републиканските стрелци на Българската федерация половна стрелба и се състезават 3 от младите надежди на клуб по ловна стрелба Пиргос Бургас. Като един от тях вече е привлечен в състава на националния републиканския младежки отбор. Почти всяка събота и неделя тук на това стрелбище клуб Пиргос Бургас провежда стрелби, спортинг, ски, трап, бягаш, глиган и е нормално присъствието на 30 и 40 човека. Ако проследите таблото с резултатите от такива състезания, ще виждате колко деца, казвам деца, защото това са 14, 15, 16 годишни деца, идват и се занимават с този увлекателен и доста скъп спорт. Пак искам да кажа, че пари за развитието на клуба и на децата се вливат от общината, от ловно-рибарско дружество, наемателя на това стрелбище и естествено всичката организация ляга върху няколко човека от клуб Пиргос Бургас, които в момента даже и стрелят. Максималният брой точки, който всеки състезател може да получи в серия, е 25. За всяка паничка участникът има право на един изстрел. Не може да се стреля 2 пъти по една и съща мишена. Поради тази причина на стрелеца му е нужна пълна концентрация при прицелването. Завърши поредната стрелкова серия. Какви са особеностите при този вид спорт, ще ни разкаже един от участниците, който е и национален състезател по ловна стрелба. Здравейте, Георги Попов съм от Хасково, състезател в националния отбор дисциплина скейт. Днеска съм участник в това състезание, държавен турнир Бургас, който аз поне лично за първи път участвам на това стрелбище. Специфично е стрелбището, интересно в гората, температурата е по-височка, важно е, още не сме се аклиматизирали, имаме много участници, най-важното, че има и младежи. Комплименти правя на организаторите, перфектно организирано състезание, всичко е наред, техника, панички и най-вече участниците, които са на ниво. Друг да кажа за тази стрелба, че тя е един много интересен, динамичен спорт, свързан с сбор от много фактори, изисква се голяма концентрация, прецизност, оценяне на самото стрелбище като фон, като време, изобщо реакциите трябва да са много бързи. Атрактивна е стрелбата и мисля, че за в бъдеще ще има само повече привърженици и поддръжници на тая стрелба. Доказват го и младите момчета, които стрелят, то стрелят добре, което за годините им е просто похвално.
се радвам да се виждат повече млади хора на площадките. При този вид стрелба могат да се използват всички видове ловни пушки, дори и полуавтоматичните, ако не превишават 12 калибър. Огнестрелни оръжия с по-голям калибър не се допускат до участие. Във всяка серия трябва да се използва само един вид патрони, а смяната им преди края е забранен. Съдия или член на съдийската комисия имат право във всеки момент от състезанието да проверят изредността на патроните. Главният съдия в състезанието ще ни каже мнението си за нивото на участниците, които днес показаха стрелковите си умения. Добър ден на зрителите на Хоби ТВ. Казвам се Йордан Йорданов. Председател съм на съдийската колегия на Българската федерация по ловна стрелба. И за мен е удоволствие, че сме тук в град Бургас на кръг от държавното първенство по ловна стрелба Купа Бургас. Състезанието е на дисциплина скит. Това е кръг от държавно първенство на Българската федерация по ловна стрелба. В състезанието участват състезатели като Георги Попов, които са в национален отбор на България по ловна стрелба на скит, и Иван Гочев, който е представител на домакините и е в младежкия национален отбор по ловна стрелба към Българската федерация по ловна стрелба. Организацията в самото състезание е доста стегната. Много добре върви самото състезание, дисциплинирано, с отговорност от страна на състезателите. Искам да споделя голямото си задоволство, че клуб Пиргов с Бургас от няколко години в редовете на Българската федерация по ловна стрелба и наистина в този клуб се работи изключително правилно, целенасочено, не само с мъжките им гарнитури, но най-вече с подрастващите в нашия спорт. Надявам се да се покажат едни добри резултати. Състезанието да потече в спортсменски дух. Надявам се зрителите на Хоби ТВ се запознаят с един от спортовете в България, който е и олимпийски спорт в дисциплините ски и трап. Още един път искам да благодаря на самото предаване, че дава такава възможност на нашия спорт, зрителите на така обичното от всички ни ловци и състезатели по ловна стрелба предаване Хоби ТВ. Това мога да ви кажа. Благодаря ви.
Ето кои са победителите в състезанието. В индивидуалното класиране челната тройка при мъжете е следната. Първото място зае Георги Попов, втори стана Яни Янев, а третата позиция е за Вълчо Вълков. При младежите първото място зае Иван Гочев, втори остана Пламен Радев, а на трето място е Стоян Михалев. Голямо впечатление на състезанието направи доброто представяне на младежите. Те демонстрираха професионални качества и накараха почитателите на ловната стрелба да се гордеят с младите си попълнения. Ето какви са емоциите на мълчуганите след тяхното представяне в днешното състезание. Казвам се Пламен Радев, аз съм на 13 години от град Бургас. Тренирам от една година и по принцип баща ме запали за този спорт. Седмично тренираме по 2 пъти събота и неделя. Според мен гордо добре се представих. От един месец съм започнал повече да тренирам и за този един месец са добри резултати. Ще продължавам да тренирам. Ние си имаме отбор. От 3 момчета сме. Другото и той на 19. Аз съм Стоян Михалев, от град Бургас съм, на 14 години. Тренирам спортна стрелба от една година. Според мен днес добре съм се представил. Имаме друго. На седмицата по 2-3 пъти, събота, неделя. През ваканцията, лятната ще тренираме повече. Баща ми ме запали по този спорт. Ще продължавам да тренирам от високи резултати. Държавният турнир по ловна стрелба в дисциплина скит за Купа Бургас приключи. Всички включили се в него показаха много добри резултати. С удоволствие ще очакваме и бъдещите мероприятия, в които участниците ще покажат за пореден път уменията си в ловната стрелба.